Мои стихове. Две сили. Боят се в мене две сили. Едната дърпа ме към съвършенството. Другата ме тегли към покоя. Спокойствието на душата моя. Съвършенство без буря се не стига. Но бурите омръзнаха ми. Тия борби почести и слава, това на мен не подобава. В себе си да се затворя и да престана да се боря, това и не е за мен. Но ето, че подсказва ми сърцето с борбата си и гордостта, с истината на уста, как спечелих врагове. Сега прегръщам ветрове, облаци бели и сини, птици и звезди любими, с луната нощем аз мъдрувам и слънцето денем целувам. Години минали печални и дни тъжовни, тривиални. С пустинен пясък ви покривам за правда, истина.